Здравейте, приятели! Днешната тема е свързана с една друга тема, която развихме в две от предишните видеа. По-скоро развихме, силно казано, докоснахме се до нея, а именно доклада на римския клуб Limit to Growth или както се превежда границите на растежа. Или може би малко по-точно ограниченията на растежа. Този доклад има изключително значение за разбиране на света, в който живеем, и е една от фундаменталните интелектуални разработки на нашето време изобщо, върху която са израснали няколко поколения мислители, интелектуалци от всички области на знанието. В това видео ще се спрем не толкова върху съдържанието на самия доклад, а ще започнем хронологично с историята на неговото създаване и вече по-нататък естествено може да преминем и към самото негово съдържание. Историята на написването на доклада е свързана с историята на така наречения Римски клуб. Римският клуб е едно обединение на асоциация на високо просветлени личности от областта на държавното управление. Това са държавни глави, бивши настоящи, президенти, министър-председатели, това са учени Нобелови лауреати, това са хора от областта на точните науки, от областта на изкуствата, от областта на висшето образование, т.е. в пълният смисъл на думата Римския клуб е замислен като клуб на един елит от всички области, ако щете, човешката практика, човешкото знание изобщо. Той е създаден 68 година. 1968 година е създаден официално. Пред историята на неговото създаване, неговият инициатор, това е един италиански промишленик, Аурелио Печеи, 66-та година изнася един доклад, в който засяга комплексно най-големите проблеми, стоящи пред човечеството в следващият период, да кажем, на 10, 20, 30 и повече години, т.е. относно глобалното бъдеще на човечеството. Този доклад на Печеи има огромен отзвук и привлича изключително голямо внимание. И тогава някои високо просветлени личности от световният елит възлагат на Аурелио Печеи да се превърне в водещата фигура на едно ново интелектуално, елитно, ако щете в конспирологичен смисъл, илюминистко такова
някакво общество и именно в това общество се превръща римския клуб. Всъщност този римски клуб няма почти нищо общо с Рим. Единственото, което свързва римския клуб с Рим, е, че неговата първа сесия, когато той бива основан, е проведена в Рим. Оттам нататък развитието на клуба вече няма почти нищо общо с Рим. Той по-късно бива базиран в Германия, а в наши дни централата му е в Швейцария. Така че наименованието Римски клуб остава и се запазва, но съдържателно клубът няма отдавна вече нищо общо с Рим. Той има два вида членове, действителни членове или пълни членове. Това са само 100 души. Тоест, това е един абсолютен, може да се каже, световен елит в различен смисъл. И има асоциирани членове вече. Това са по-широк кръг, като клубът има подразделения в различните страни. Има немско подразделение, швейцарско подразделение, английско подразделение, т.е. неговите филиали са по географски принцип. Както казах вече, главната централа е в един малък, неизвестен швейцарски град. Когато бива основан в 68 година, клубът си поставя като една от своите основни цели да прогнозира глобалното развитие на планетата и човечеството в един по-дългосрочен аспект, 50-100 години напред, т.е. да даде едно предвиждане за развитието на човешката цивилизация и на нашата планета като цяло в един бъдещ обозрим период от време. И тогава клубът, неговият управителен съвет, решава да възложи едно изследване под работното название, което после става и основно название, Limit to Growth или границите, ограниченията на растеж. Веднага да кажа, че нито един от тогавашните членове на Римския клуб не е взел пряко участие в написването на този доклад. Когато възниква идеята за създаването изобщо на такава прогноза, на такъв доклад, управителният съвет на клуба се свързва с Масачузетския технологичен институт или както са инициалите от английското название MTI, а съответно MTI възлага написването на този научен доклад на една група от 18 човека, млади, интелигентни, перспективни учени от цял свят, като повечето все пак са американци, но има индиец, има германец, има швейцарец,
има грузинец, има японец, но повечето от учените са основно, има норвежец, но повечето, може би половината някъде от учените, работили върху доклада, са американци, свързани по един или друг начин с Масачузетския технологичен институт, т.е. центърът, интелектуалният център, в който е написан, изработен докладът, това е MTI, Масачузетския технологичен институт в Съединените щати, едно от елитните и най-престижни световни учебни заведения в областта на висшето образование изобщо. Като за ръководител на екипа бива определен един млад учен Даниел Медоуз. Всички участници в екипа, както казах, това са млади хора, като всички са доктори на науките. Това, което прави впечатление, че може би половината и повече от тях са доктори на науките по философия, но освен това има и математици, има и компютърни специалисти, има специалисти по теория на системите, разбира се, има икономисти, има финансисти, т.е. екипът е подбран така, че да засегне максимално широк обхват на всички области на човешкото познание, тъй като и задачата на доклада е такава да бъде направена една наистина всеобхватна, глобална прогноза за развитието на човешката цивилизация и на нашата планета като цяло. Ще срещнете в различните справки различно число на различен брой учени се посочват като взели участие в изработването на доклада. Някъде се казват, че те са 16, другаде 17, другаде 18. Това е примерно, когато Даниел Медоуз, който е ръководител на екипа, говори, той казва, че екип от 16 учени, без да включва себе си в екипа, и обикновенно в имената, нали, може всеки да си ги види сам в интернет, в списъка на учените се изпускат един или двама по причини, които са свързани с тяхната принадлежност към военно-промишления комплекс и така наречените тайни служби. Тъй като, както сами се досещате, един такъв прогностичен доклад има неоценимо значение както за военно-промишления комплекс, за планиране на негова работа, неговата дейност в обозримото бъдеще, така и за работата на тайните служби, също във връзка с планирането на тяхната работа в един бъдещ период от време. И тук веднага това, което почти няма да намерите никъде в достъпната литература, че докладът има няколко варианта. Единият, това е общият, познат на всички вариант, който излиза и като книга, точно по това наименование, Limitogrowth или границите, ограниченията на растежа. Това е докладът за широката аудитория. Освен него има
няколко по-разширени версии на доклада, предназначени съответно за военно-промишления комплекс, които засягат и проблематиката, свързана с военната промишленост, с развитието на военните технологии и на военните проблеми в обозримо бъдеще, както и има специализиран вариант на доклада, предназначен за агенциите, службите, свързани с националната сигурност, така да го наречем най-общо. И вече има такива специализирани варианти на доклада за по-тесни аудитории, така за специалисти по околната среда, за икономисти, за финансисти, съответно са разширени дадени области на знанието като прогнозиране в това направление, а също има разновидности на доклада по варианти, по континенти и дори по държави. Някои от авторите на доклада са правили такива версии, предназначени за развитието, да кажем, глобално на Европа, глобално на Азия, глобално на Северна Америка, на Южна Америка, т.е. вече въз основата на основния доклад има такива различни специализирани варианти, предназначени за различни специализирани аудитории. Как протича самата работа върху доклада? Доклада бива възложен от управителния съвет за изработване от Масачузетския технологичен институт 1970 година на миналия век и бива завършен, работата върху него бива завършена в рамките на 2 години. Тоест, самият доклад, неговия първи вариант, бива представен през 1972 година. В една от аудиториите на Масачузетския технологичен институт, но това е неговото първо публично представяне, може да се каже в някакъв смисъл неофициално. Официално той е представен същата година, т.е. 1972 година, в Рио де Жанейро, Бразилия и в Москва. Тези две локации са избрани не случайно. Рио де Жанейро е от най-големите световни градове и именно на конференция в Рио де Жанейро през 66-та година тогавашният председател на Римския клуб Аурелио Печери чете своя доклад, посветен на глобалното развитие, който вече, както споменах, привлича внимание на елита. Оттам вече възниква идея за създаване на такъв едно общество елитно в лицето на Римския клуб и оттам нататък вече клубът възлага изработването на тази прогноза. Всъщност това е прогноза до 2100 година за развитието на човечеството. Сега тук прогноза не е най-точната дума. Докладът обхваща съдържателно 12
основни сценария, базови сценария или възможни сценария, по които би могло да се развие човешката цивилизация върху нашата планета в този период до 2100 година. Като 6 от тези базови сценарии са положителни и 6 от тези базови сценарии са отрицателни. Положителни са тези сценарии, които по един или друг начин развиват идеята, че човечеството въпреки всичко ще се умее да се изправи, да се справи успешно с предизвикателствата, които седят пред него, пред планетата като цяло, и съответно 6 негативни сценария. Това са 6 варианта на това как човечеството се проваля в тази си задача. И тук много важен момент, че докладът е разработен с определящото на тогавашните компютърни технологии. Тоест в доклада взимат участие специалисти, най-добрите тогавашни специалисти в Масачузетския технологичен институт в областта на информационните технологии, на компютрите, въпреки че по това време вие сами може да се досетите, това е 70-та година, 71-та и 2-та година, компютърната техника, информационните технологии са на едно съвсем примитивно в сравнение с днешното си развитие. Но за времето си, за изработване на доклада, се използват едни от най-мощните налични в научната общност компютри, чрез които се обобщава съответния обем, огромен обем информация, и се извеждат съответните графики и диаграми. Тоест, това е едно от така първите сериозни използвания на информационните технологии в науката, да наречем прогностика. И също по това време е много актуална темата за така наречените теории на системите или теория на системите, т.е. разглеждането на проблемите като в съвкупност, т.е. в рамките на някаква система. Конкретно, когато се прогнозира бъдещето на нашата цивилизация, на нашата планета, естествено, че трябва да се вземат предвид най-различни фактори. Това е населението, това е околната среда, това е промишлеността, това са финансите, това е климата и така нататък и така нататък. Тоест, трябва да се вземат много, многобройни системни фактори и да се обобщят. И точно това е и задачата, поставена пред този млад екип от учени, да обобщят информация от всички тези различни източници, различни направления, да синтезират тази информация и да дадат в синтезиран вид, да направят и един опит, както казах, за прогнозиране или по-скоро за развиване на очертаване на възможните сценарии за развитие бъдещето на човечеството. И от тук нататък
Каква е историята на доклада? Значи той излиза в огромен тираж. Някъде до момента е преведен на 36 езика. Книжният тираж е в рамките над 100 милиона екземпляра. А разбира се, в наши дни докладът и следващите негови варианти, за които ще стане дума след малко, са достъпни в интернет в всякакви електронни формати. Тоест, това масово тиражиране на доклада е изключително показателно за значението, което му се придава от този елит, управленски, промишлен, финансов, интелектуален на човечеството с оглед на бъдещето на нашата планета. Вариантите на доклада, значи 72-а година, това е изходният доклад. След това имаме първи вариант на доклада, естествено ревизиран, допълнен, прецизиран 10 години по-късно, това е 1982 година. Третия вариант е 20 години по-късно, нали? Това е 92-а година. Имаме четвърти вариант, който е 30 години по-късно, 2002 година, вече нашия век. И имаме петия вариант, това е 50 години по-късно, 2022 година, вече съвсем близо до нашето време, 50 години по-късно с конкретното заглавие Earth for All или Земя за всички. Вече под заглавието е Limit to Growth 50 years later или ограниченията на растежа 50 години по-късно. Ако някой от вас има сериозно намерение да навлезе в тази тематика, свързана с доклада, който аз горещо ви препоръчвам, най-добре е да започне с варианта 30 години по-късно, който е 2002 година, тъй като не само той е по-близък до нашето време, но между него и първия вариант са минали 30 години, за които 30 години първо е натрупана много по-голям обем информация и второ, компютърните технологии, информационните технологии са вече много по-напреднали, които дава вече и възможност за обработка на огромен обем данни, които са отчетени в текста на самия доклад и в схемите и графиките, диаграмите към него. И вече ако наистина имате сериозен интерес, докладът, който е 50 години по-късно или Earth for All, Земя за всички, той е достъпен дори в безплатни електронни формати в интернет. От тук нататък, каква е историята на разпространение на доклада? Както казах, още при самото си излизане, докладът се тиражира в милиони бройки.
превръща се действително в такъв бестселър. И за онова време, и до наши дни, той е действително един книжен бестселър и привлича огромна аудитория. И то от най-разнообразен характер. И това са хора на науката, на промишлеността, на финансите, ангажирано с опазване на околната среда, от областта на социалното управление, на политиката, т.е. от всички области, ако щете, на точните, приложните и хуманитарните науки. Авторите на доклада последствие, основните автори стават вече по-късно и пълноправни членове на Римския клуб. И тук много важен момент, като трима от авторите на доклада се цитират в заглавието на публикациите и на книгата под това заглавие. Това са естествено Даниел Медоуз, който е и всъщност ръководител на тази група, на неговата съпруга Дана Медоуз, която всъщност написва технически, тя съставя текста, и на Юрген Рандърс, това е норвежки професор, който се занимава най-общо с проблемите на околната среда. Дана Медол се починала преди години, но Юрген Рандърс и ръководителя на доклада Медол изнася до ден днешен по цял свят лекции, беседи, пишат статии, книги, участват в различни дискусии, телевизионни предавания, форуми, конгреси и са изключително популярни личности. И двамата са интелектуалци от изключително висока класа. В YouTube има доста видеоматериали с тях. Пишете по имената на авторите и гледате. Аз ви препоръчвам на първо място на Юрген Рандърс. Юрген Рандърс, това е, както казах, норвежки професор, интелект от висша класа, с изключително дар слово, който във всъщност на всички форуми, конгреси, интервюта, почти всички свои публични изяви, той говори едно и също в обема на предоставеното му време. Тоест, когато той говори, той не приема участие за по-малко от 40 минути в някакъв научен форум, той има вариант, изнася на обобщение какво представлява доклада Границите на растежа в рамките на 40 минути, на час, и дори има в вариант в интернет 4 часов, който аз изгледах лично с огромен интерес, в който Рандърс всъщност от съвременна гледна точка върху базата на варианта ограничения на растежа 50 години по-късно, т.е. най-новия вариант, най-актуализирания вариант на доклада, най-точния, най-пълния, изнася, очертава основните линии
основните съдържания на доклада. Вече, както казах, това е неща свързани с историята, преисторията на написване на доклада, с неговото публикуване и с неговия така живот, неговото битие в десетилетията. Сега, разбира се, тук ще продължим малко и по-съдържателната част на доклада, тъй като форма и съдържание, знаете, навсякъде са свързани. Значи, като цяло, понякога, правилно или погрешно, ограниченията на растежа се свързва главно с проблематиката за опазване на околната среда на нашата планета. Но в същност тази тематика, опазване на околната среда, въпреки че е засегната много сериозно, много пълно, цялостно в доклада, тя не е единствената и най-важна, може да се каже, тема. Тя е една от водещите теми, тъй като, както стана дума в началото, това е едно изследване, базирано върху теория на системите. Т.е. в доклада са обобщени многобройни параметри, свързани както с развитието на човечеството, така и с развитието на самата планета Земя. По отношение на планетата Земя, в доклада са засегнати природните ресурси, т.е. тези полезни изкопаеми, тези природни ресурси като цяло, с които разполага нашата планета. Това са земята, водата, въздухът и криещите се в земните недра, нефт, природен газ, минерали и така нататък, и така нататък. Това е едната линия. Другата основна линия, това е развитието, т.е. нарастването в случая на човешката популация. 72-а година на миналия век човечеството е 3 милиарда и половина. И тогава, в първия вариант на доклада, естествено, че прогнозата е правена върху базата на изходната, така да се каже, основа на 3,5 милиарда население към онзи момент и прогнозиране нарастване на населението, както казах, до 2100 година. Вече в следващите варианти на доклада, да кажем към 2002 година, населението на практика се е удвоило, 7 милиарда, да кажем, плюс-минус. И към 2100 година докладът посочва някъде 9 милиарда. И от тази точка, 9 милиарда, оттам нататък се прогнозира вече спад в популацията. Защо спад в популацията? Това е свързано вече с ползването на наличните ресурси на планетата, възобновяеми и невъзобновяеми. Знаете, те са невъзобновяеми ресурси. Това са тези полезни изкопаеми, руди,
редки земни елементи, които се крият в недрата на планетата, като въглища, нефт, земен газ, желязна руда, другите видове руди и така нататък и така нататък. Това са на практика невъзобновяеми ресурси и докладът изрично посочва, че те са невъзобновяеми, т.е. човечеството не може да разчита, че те в обозримо бъдеще ще бъдат възстановени, след като част от тях биват изконсумирани. И тук вече голямата идея на доклада, че не може да има безкраен ръст в един краен свят. Това е, така да се каже, и рамката на доклада, и свръх идеята на доклада, и основната ос на доклада, че нашата планета има едни физически граници, в които физически граници има определено количество физически ресурси, невъзобновяеми и възобновяеми, за които стана дума. И има една човешка популация, едно население, което взаимодейства, което зависи от тези ресурси, т.е. тези ресурси са жизнено необходими. И те до голяма степен определят както количеството, т.е. броя на населението, така и качеството на живот върху тази планета. И докладът в своите негативни сценарии казва, че колкото повече се експлоатират невъзобновяемите природни ресурси, колкото повече токсични отпадъци се отделят при тяхното преработване в крайни продукти, толкова повече се замърсява почвата, замърсява се водата, замърсява се въздухът и вече това замърсяване на околната среда съответно дава и съответните негативни отражения върху качеството на живота на хората върху нашата планета. И докладът алармира, че ако човечеството продължава както до сега, така безогледно да експлоатира природните дадености на планетата, това не са само подземните богатства, това са примерно и горите, това са ледниците, това са природните резервати, това е флората и фауната. Ако човечеството продължава по досегашния начин, в един момент то ще достигне до една граница, от която на тата граница ще настъпят необратими последствия, както за околната среда, така и за самия човек, за населението като цяло. Разбира се, тук много важен компонент, който доклада изследва, това е изхранване на населението. И докато към 72-а година на миналия век задачата е била да бъдат изхранени 3 милиарда и половина население на планетата, вече 2000-та година това са двойно повече, а 2100-та година, както казах, почти тройно 9 милиарда, може би малко повече, малко по-малко. Доклада, разбира се, много важен момент, работи с приближения. Тези приближения
са абсолютно неизбежни, когато първо се прогнозира за такива периоди от време и второ има много вариативи. Едно има също и много неизвестните. Едно от неизвестните е примерно колко точно съставлява обема на полезните изкопаеми като цяло и вече конкретно с какви запаси от въглищ народа разполага планета, с какви запаси от нефт има с нейните недра, какви запаси от природен газ от тук. Нали, това са предполагаеми величини, тъй като една част от находищата са открити, друга част са предполагаеми, една част от находищата са лесно достъпни, друга част са почти недостъпни. И тук вече и някои от така алармиращите точки на доклада, когато светва червената лампичка, примерно в областта на полезните изкопаеми, на въглища, нефт, газ, метални руди, че е връхната точка на разкриването на нови находища е някъде 1960 година, около тази година, 10 години напред-назад, през миналия век. Тогава е връхната точка. Най-активно са изследвани земните недра, най-много находища са открили. Оттам нататък вече откриването на нови рудни находища, на нови залежи на газ, нефт и всякакви метални и други руди, става все по-бавно, все по-трудно. Те се откриват все по-надълбоко в земните недра. Извличането им става с все повече използване на технология и съответно на капиталови вложения, т.е. все по-скъп става добива на природни, невъзобновяеми, подчертавам, ресурси. И в един момент ще бъде достигната вече горната граница. А същевременно пък отпечатъкът негативен под формата на токсични газове в въздуха, на токсични течности в водите на планетата, отравяне на земята вследствие добива и преработката, промишления отпадък в земята, водата и въздуха, той расте непрекъснато. Всеки от вас това знае. В големите градове атмосферата става все по-замърсена, въздухът все по-нездравословен за дишане, земеделската земя вследствие масовото използване на химически изкуствени торове се изтощава все повече природния почвения пласт, който е най-горния. Съответно, реколтите намаляват от единица по все повече и повече. За сметка на това се търси начин за разширяване на селско-стопанските площи. Това разширяване става за сметка на изсичане на гори, в това число на природни гори, на гори, които са били защитени територии в природни резервати. И в крайна сметка това се измерва по един показател, който в доклада се придава голямо значение, така наречения въглероден отпечатък или
въглероден двуокис в процент в атмосферата. Тоест всеки произведен продукт има такъв един свой въглероден отпечатък, в който се отчита земята, водата и така нататък, като всички ресурси, които са свързани с изработването на този краен продукт и всички при цялата тази преработка, естествено в околната среда, в природната среда, остава един такъв, доклада го нарича footprint, нали? Отпечатък, който общо взето носи така и негативен, в негативен контекст, понеже това, както казах вече, са най-общо токсични вещества в атмосферата, в водите и в почвите. И къмто 72-а година на миналия век е имало някаква надежда, ако тогава бъдат спрени така наречените мръсни производства, мръсни промишлени производства, които отделят такива отпадъци в околната среда, ако са били спрени. Тоест, ако е било спряно изгарянето на въглища, на нефт, на земен газ, е имал някакъв шанс в следващите години природната среда да се съхрани сравнително благоприятно. Обаче този шанс вече, както се казва в следващите варианти на доклада, 10 години, 20 години, 30 години по-късно, 50 години по-късно, този шанс е вече безвъзвратно изпуснат. И в периода до 2100 година хората на тази планета ще трябва да се сблъскат с съответните негативни последствия, предизвикани от това хаотично освояване, експлоатиране на природни ресурси, без да се мисли за опазване на околната среда и на жизнената среда на човечеството. В последния вариант на доклада, 50 години по-късно и в лекциите, примерно на Юрген Арандър, се казва, че ресурсите към 200-та година няма да бъдат изчерпани на нула, разбира се, но те ще бъдат все по-трудно достъпни във все по-малки количества и на все по-висока цена. И всичко това съпоставено към ръста на населението ще доведе до първо поредица от малки кризи, войни, естествено, войни евентуално и за ресурси. След това от малките кризи ще възникнат постепенно регионални кризи и в един момент ще изпадне планетата, човечеството в една всеобхватна, тотална криза, която би могла да предизвика и катастрофа. Тук много важно е това би могла наклонение, че ако държавните глави, правителствените ръководители, висшите политически ръководства,
висшата управа на мултинационалните компании, финансовите кръгове, промишления капитал, инвестиционния капитал по някакъв начин осъзнаят своята отговорност за бъдещето на човечеството и физическото бъдеще на планетата като цяло, те волю-неволю ще бъдат принудени да се съобразят с изискванията не толкова на самия доклад, колкото на самия живот, който ще ги наложи императивно. И за съжаление тук трябва да се каже, че въпреки огромната популярност на ограниченията на растежа, всъщност уроците не са научени, т.е. висшите политически ръководства, висшите икономически, промишлени кръгове от съображения за целесообразност, за материална изгода, за политическа изгода, работят в един съвсем тесен хоризонт, малък, кратък хоризонт, рамките до следващите избори за политическите ръководства, до следващите 5-10 години за промишлеността. Целта е да се извлекат максимални политически и икономически дивиденти, а всъщност нещата се влошават и ще се влошават и за в бъдеще. И ще завърша с това, че докладът във всичките си варианти, въпреки твърденията на конспиролозите, че това е малтусиански подход, няма да го разшифровам, но точно колкото би трябвало да се знае, докладът като цяло има за цел подобряване на живота на тази планета и подобряване качеството на живота на отделния човек. И затова той казва, че ние като хора, като човечество, като цивилизация, като отговорни за съдбата на тази малка планета, която обитаваме, следва да се съобразяваме с нейните физически граници, с природните и с граници и с естествените ограничения. Това беше, което исках да споделя с вас. И бъдете здрави!